На почти 43 съм и все още попадам в капана, за който ще говоря днес. Казвам го направо, защото е вярно и защото ако не го кажа аз, някой в коментарите ще го каже вместо мен с по-малко любезни думи. Това е ефектът на Дънинг-Крюгер. Може би сте чували за него, може би сте го видели в някое меме. Но мемето е перверзно упростяване на нещо, което е едновременно по-сложно и по-близо до нас, отколкото ни е удобно да го признаем. Накратко, хората с ограничени знания в дадена област системно надценяват собствените си компетенции. Но хората с реални знания системно ги подценяват. Двете криви се движат в противоположни посоки. И точно в тази асиметрия се крие проблемът. Дейвид Дънинг и Джастин Крюгер публикуват изследването си през 1999 година. Участниците трябва да решат логически задачи, за да оценят чувството си за хумор и да демонстрират граматически умения. След това всеки трябва да прецени колко добре се е справил спрямо останалите. Резултатите са показателни. Тези, които падат в долните 25% по реален резултат, смятат, че се намират в горните 60%. Хората, които действително са се справили най-добре, подценяват представянето си. Това не е изненада за никой, който е прекарал повече от 10 минути в интернет. Само че, преди да посочим пръст към другите, нека се запитаме кога последно сме направили точно същото. Аз ще ви дам моя пример. Преди 3 години реших, че разбирам от инвестиции. Бях чел 10 на статии, имах няколко акции на фармацевтичната компания Novo Nordisk, купени на доста висока цена. В разговор с приятел, който работи като финансов анализатор от 15 на години, се изказах доста уверено по темата за оценка на компании. Той ме изслуша, кимна 2 пъти и после ми зададе 3 въпроса. На нито един нямах смислен отговор. Усещането беше неприятно, но беше полезно. Точно това е ефектът на Дънинг-Крюгер в реалния живот. Той ни идва с предупреждение, не изглежда като некомпетентност, изглежда като увереност. А в интернет увереността се продава много добре. Нека разберем защо изобщо съществува този ефект, защото той не е случайен. Има логика зад него, неприятна, но напълно обяснима. Когато знаеш малко за дадена тема, нямаш инструментите да осъзнаеш какво не знаеш. Това звучи като игра на думи, но е буквално вярно. За да разбереш, че не разбираш нещо, трябва да имаш достатъчно контекст, за да си вдигнеш границите на собственото разбиране. Ако нямаш този контекст, границите просто не съществуват за теб. Представете си, че някой е играл в футбол в двора 3 пъти. Той знае основните правила, може да рита топка и е вкарвал 2 гола на приятелите си в събота вечер. Ако го попитате дали смята, че може да играе добре, много вероятно е да каже да. Защото не е играл срещу хора, които играят наистина добре. Не знае какво не знае. Няма референтна точка. Сега сложете същия човек на терен срещу отбор с 10 години тренировки. Картината се променя. Проблемът е, че в интернет нямаш такъв терен. Нямаш момента, в който реалността те поправя директно. Можеш да напишеш коментар за монетарната политика на ЕЦБ без никога да си прочел нито един икономически анализ. И ако никой компетентен не отговори, или ако отговорят само хора на същото ниво, обратната връзка просто не пристига. Дънинг и Крюгер описват 2 отделни дефицита. Първият е когнитивен. Човекът не може да оцени правилно собственото си представяне. Вторият е метакогнитивен. Човекът не може да разпознае компетентността на другите. Тези двата дефицита работят заедно. Резултатът е човек, който е уверен, гласовит и практически непробиваем за аргументи. Защото, за да приемеш аргумент, трябва да можеш да го оцениш. И тук идва онази неудобна истина за интернет. Алгоритмите на социалните мрежи не награждават точността, награждават ангажираността. Силната реакция, гняв, възмущение, шок генерира кликове. Простото обяснение се разпространява по-бързо от вярното. Затова човекът, който е гледал 4 видеа за ваксините, пише с главни букви. Човекът, който е прекарал 5 години в имунология, пише с условни изречения и препратки към изследвания. Единият изглежда убеден, другият изглежда несигурен. Алгоритъмът не прави разлика. Има и още един пласт, за който рядко се говори. Хората с реална експертиза са наясно с изключенията. Знаят кога нещо е вярно само при определени условия. Знаят, че картината е по-сложна. Затова говорят по-предпазливо. Не от несигурност, а от точност. И тази предпазливост в интернет се чете като слабост. Помня един разговор във Фейсбук.
Темата беше инфлацията в еврозоната. Един човек с очевидно ограничена представа за темата пишеше с невероятна увереност. Друг с видима финансова грамотност му отговори с 3 параграфа реален контекст. Какви бяха реакциите? Уверено некомпетентният получи 47 харесвания. Внимателно компетентният 8. И 3 от тях бяха ха-ха емотиконки. Това не е изключение, това е норма. Нека слезем от теорията и да погледнем как изглежда това в практиката, защото ефектът на Дънинг-Крюгер не живее само в академични изследвания. Той живее в YouTube коментарите, в политическите дискусии, в офис срещите, понякога в огледалото. Ще започна с финансите, защото там ефектът е най-видим и последствията са най-измерими. 2020 и 2021 година. Пазарите растат, всичко расте. Биткоинът, акциите на Тесла, меме акциите като GameStop. Хора, които никога не са инвестирали, отварят акаунти в Robinhood или Trading 212 и за 6 месеца удвояват вложенията си. Не защото са добри, а защото пазарът е в еуфория и дори случайен избор на акции носи печалба при никакви условия. И тогава се случва нещо предсказуемо. Тези хора решават, че знаят какво правят. Форумите се пълнят с анализи. Хора с 6 месеца опит обясняват на хора с 20 години опит как работят пазарите. Просто купуваш при спад, инфлацията не е реална, централните банки не могат да повишат лихвите без да срутят всичко. Всяко изречение звучи уверено. Всяко е или непълно, или грешно, или вярно само в много специфичен контекст, който авторът дори не разбира. После идва 2022 година. Пазарите падат. Биткоин губи 2/3 от стойността си. Насдак губи над 30%. Много от тези гласовити анализатори или изчезват тихо, или преминават в следващия цикъл на увереност. Вече за злато, за имоти или за каквото расте в момента. Вторият пример е медицинският. Пандемията от 2020 година беше естествен експеримент по Дънинг и Крюгер в реално време. Хора без никакво медицинско образование обясняваха как работят РНК ваксините. Хора без епидемиологична подготовка правеха прогнози за смъртност. Хора, чиято единствена среща с вирусология беше в статия в уебсайт с неясна репутация, спореха с инфекционисти с 30 години практика. Показателното не беше, че хората имаха мнение. Мнението е нормално. Показателното беше нивото на увереност. И точно тази конструкция, когато някой каже очевидно е почти безотказен маркер за Дънинг-Крюгер. Когато нещо ти изглежда очевидно в сложна система, най-вероятното обяснение е, че не виждаш цялата система. Трети пример. Финансовата грамотност в България е ниска. Това не е мнение, това е измерено. Според индекса на Standard & Poor's от 2015 година, само 35% от българите се смятат за финансово грамотни. Реалното ниво при тест е значително по-ниско. И въпреки това, или може би заради това, финансовите мнения в социалните мрежи са изобилни и категорични. Акциите са хазарт, банките крадат, единственото сигурно е имотът, златото е единствената сигурна валута. Всяко от тези изречения съдържа зрънце истина, но зрънце истина, откъснато от контекста, поднесено с пълна увереност, е по-опасно от пълна лъжа. Защото лъжата можеш да провериш. Полуистините са много по-устойчиви. И точно тук тези полуистини се разпространяват най-бързо. Досега говорихме за некомпетентните, които викат силно. Но има и обратната страна на ефекта. И тя е също толкова интересна, макар че се говори за нея значително по-рядко. Хората с реална компетентност системно подценяват себе си. Дънинг и Крюгер го измерват директно. Участниците с най-високи резултати в тестовете последователно смятат, че останалите са се справили приблизително толкова добре, колкото и те самите. Те приемат, че ако нещо им е лесно, то е лесно за всички. Не осъзнават, че тяхното лесно е изградено върху години натрупан контекст, който другите нямат. Това има конкретни последствия. Компетентният човек се колебае да изкаже мнение, защото знае колко неща не знае. Некомпетентният говори без колебания, защото не вижда какво му липсва. В дискусия, в офиса, онлайн или на масата, некомпетентният доминира пространството. Компетентният се оттегля или говори толкова предпазливо, че изглежда несигурен. Резултатът е следният. По-малко компетентно мнение заема повече пространство. По-информативното по-малко.
Познавам хора и в България, и тук в Германия, които знаят значително повече от средното за финанси, за медицина, за право и почти никой от тях не е активен в социалните мрежи по тези теми. Не защото нямат какво да кажат, а защото са наясно с нюансите и нямат желание да ги опростяват до степен, при която да звучат убедително за широката аудитория. Това е парадоксът. Системата, в която живеем, е устроена така, че награждава точно обратното на компетентността. Сега идва и неудобният въпрос, и той е към нас самите. Как да разбереш дали ти самият си в тази зона? Ефектът е коварен, точно защото не се усеща отвътре. Не ставаш сутринта и не мислиш, днес ще бъда некомпетентен и уверен. Просто изглеждаш така за другите, докато ти самият се чувстваш напълно нормален. Има и няколко маркера, които аз лично използвам като вътрешна проверка. Първият, когато темата ти изглежда проста. Ако гледаш на сложен въпрос и си мислиш, ама това е очевидно, спри. Попитай се колко часа реално си прекарал в темата. Не гледане на видеа, не четене на мнения, а четене на първични източници, правене на изчисления, сравняване на гледни точки от различни посоки. Ако отговорът е малко, увереността ти вероятно е неоснователна. Вторият, как реагираш на противоречие? Ако някой те поправи и първата ти реакция е защитна, ама те крият, ама той е купен, ама аз съм го проверявал, това е сигнал. Не доказателство, но сигнал. Хората с реална компетентност обикновено реагират на противоречия с любопитство, защото знаят, че може да са пропуснали нещо. Третият, можеш ли да обясниш противоположната позиция честно? Това е тест, който малко хора си правят. Ако застъпваш дадена позиция, можеш ли да формулираш срещния аргумент достатъчно добре, така че привърженик на тази позиция да каже да, точно така стоят нещата. Ако не можеш, не си разбрал темата достатъчно добре, за да имаш силна позиция по нея. Аз самият се провалям на тези тестове по-често, отколкото ми е удобно. Финансите са ми относително познати, но ако разговора отиде към данъчно оптимизиране в Германия, към деривати, към облигационни пазари, бързо достигам зоната, в която трябва да млъкна и да слушам. Проблемът е, че зоната, в която трябва да млъкна, е много по-широка от зоната, в която реално разбирам. И това важи за всеки. Чарли Мънгър, партньорът на Уорън Бъфет, починал на 99 годишна възраст преди няколко години, имаше принцип, който прилагаше цял живот. Той го наричаше кръг на компетентност. Идеята е проста. Знай точно какво е вътре в кръга ти и никога не действай извън него, само защото нещо изглежда очевидно. По-важно от размера на кръга е честността за неговите граници. Повечето хора нямат ясно очертан кръг. Имат размито усещане за компетентност, което се разширява или свива в зависимост от настроението им, от последното видео, което са гледали и от това дали коментарът им е получил харесвания. Добре, какво правим с всичко това? Първо, спираме да се очудваме, че интернет е пълен с уверени некомпетентни хора. Системата е проектирана така. Алгоритъмът не филтрира по компетентност, филтрира по реакция. И докато гневният коментар генерира повече ангажираност от внимателния анализ, нищо няма да се промени структурно. Това не е песимизъм, това е просто описание на средата, в която работим. Второ, и това е по-важното, спираме да търсим ефекта само в другите. Има едно изследване от 2020 година, проведено от самия Дейвид Дънинг, заедно с екип от Корнел. Те установяват, че хората, които са склонни да посочват Дънинг-Кругер от другите, не винаги са имунизирани срещу него при собствените си слепи петна. С други думи, разпознаването на ефекта от другите не те предпазва автоматично от него при теб. Мога да ви кажа от личен опит, че най-неудобните моменти не са когато някой те поправи публично. Най-неудобните моменти са когато само съзнаеш, че си говорил с увереност по тема, в която не си бил достатъчно подготвен. Защото тогава няма на кой да хвърлиш вината. Имам навик, не знам дали е добър или лош. Когато се хвана, че говоря уверено по нещо, си задавам въпроса: откъде знам това? Не вярно ли е, а откъде го знам? Чел ли съм го от първичен източник или съм го чул от някой, който го е чул от някой друг? Правил ли съм собствени изчисления или приемам чуждите за верни? Това не ме прави по-умен, но понякога ме спира да кажа нещо, за което после ще съжалявам. Третото нещо, и с него ще завърша, е може би най-неудобното за казване. Некомпетентността с висока увереност не е само проблем на другите хора в интернет.
Тя е и бизнес модел. Има цяла индустрия, изградена върху продаването на прости отговори на сложни въпроси. Финансови гурута, уелнес инфлуенсъри, политически коментатори, без реална подготовка в темите, по които коментират. Те не са некомпетентни случайно. Некомпетентността им е опакована и продадена като достъпност. Аз ви обяснявам простото, което експертите крият. И тя се продава добре, защото простото е удобно, а сложното е уморително. Истината е, че повечето важни теми – финанси, здраве, политика, икономика – са сложни по природа. Не защото някой ги е направил изкуствено сложни, а защото реалността е сложна. И всеки, който ви предлага версия, в която всичко е просто и очевидно, или не разбира темата, или разбира, но продава нещо. Ефектът на Дънинг-Крюгер не се лекува с повече информация. Лекува се с правилния тип опит. Такъв, който реално те сблъсква с границите на знанието ти. Грешка, която ти е струвала пари. Решение, което се е провалило. Разговор с човек, който знае значително повече от теб и не те жали. Тези моменти са неудобни, но са единственото нещо, което работи. Аз съм Андрей, живея в Германия, инвестирам, чета и се опитвам да прилагам критично мислене. Включително и към собствените си изводи. Това е каналът, в който правя точно това. Ако темата ти е интересна, знаеш какво да правиш.